Добър ден, драги зрители! Сега ще отварям пакети и излизам от банята. Това дано да ми донесе късмет. Чис! Спретнат! Еме, тук. Хайде да отваряме тия пакети. Ако беше брат ми, нямаше да стигнем до никъде, приятели, защото той имаше 15 мача и колко победи? 2 или 3? О, е слаб то! Хайде, време е за... тука за тея плеер пиковете. Хайде! Ходи! Ще взема Санти Касорова и след това да видим в другия плеер пик пак какво ще се падне. Хайде да се пада Меси! Какво е тука? Тука кой да взема? Еми, не знам, приятели. Хесус Навас да взема, а? И аз не знам. Е, за сега Меси не се пада. Отиваме да отваряме пакети. Хайде, приятели! Стискайте палци, защото иначе не знам. Искам да се падне нещо хубаво. Какво ще бъде първия... кам? Е, от некъде, от немайкъде. Мани го това. Това не ми трябва. Айде нещо да се падне, вратар. Кой ще е това, вратар? Кепа. Добре ли е, зле ли е, не знам колко струва. Може да е добре. Още 4 пака, в които трябва да се паднат най-добрите играчи на света. Дали сега ще бъде такъв? Швейцария, вратар. Кой е той? Сомер, за какво ми е това? И трите мега пака, които вече губя надежда. Да. Охо, тук имаме някакъв плеер пикпак. Какво тук може да се падне? А. Даже не знам кой ще ми свърши някаква работа от тия пичаги. Май никой не струва нищо. И накрая сме вече на тази невероятна сага, която ще завърши ли с щастлив край? Не. Не този път. Остава само един пак. Хайде последния пак. Ей! Мамка му! Мръсна! Не съм доволен до тук от нищо. А, и тук няма нищо. Ей, много лошо. Еми, това от мене, приятели. Що ви го снимах този клип, ясно знам. Да има нещо. Да бъдете с мене в този специален момент, който въобще не е специален, защото нищо не се падна. Но продължаваме напред. Айде, чао! Благодаря, че гледахте този клип.